Да, ще пуснахме записа. М, Моля отново микрофончетата. Да, благодаря. Да си заглушавате. А, При тази практика наистина ще помоля за заглушени микрофони, защото а, просто ми тече мисълта и в момента, в който се разсея и трябва отново да се фокусирам. Тоест, наистина е много важно да нямаме прекъсване, за да може практиката да си върви спокойно. Днес ще работим с нашите страхове. Изключително съм щастлива, че а, добър вечер, Деси. Напишете всъщност, чувате ли ме? Със сигурност ме виждате. Чувате ли ме добре? Аз си говоря, но всъщност не сте ми потвърдили. Чудесно. Добре, значи всичко технически е добре. А, Днес ще работим първо с нашите страхове, с квантовия метод, който аз лично за себе си през последните месеци практикувам, може би вече от началото на февруари, така 4 месеца или колко са вече, и резултатите в моя живот са на лице. М, И съм щастлива, че вече и аз мога да го прилагам с вас, защото когато ние сме по-спокойни, по-освободени от всичко, което ни задържа и ни пречи в живота, ние можем да имаме много по-лесно фокус върху децата, върху това там какво искаме да поработим и отработиме с тях. Така че ако остане време, зависимост как се движим днес, ще засегнем и темата за страховете при децата, но днешната така цел първо е да отработим наши страхове. Затова искам да ми напишете в коментар, ще работиме с цялата група, с всички. Напишете ми в коментар какво искате да постигнете от тази среща, какъв резултат искате да получите от тази среща, тази вечер. Какви са вашите страхове, от какво искате да се освободите? Напишете ми в коментар. Аз искам само да изпратя тук линка за тази вечер. Ми писаха, докато вие пишете. Напишете в коментар какъв е страха, от който искате да се освободите тази вечер. Какво искате да премахнете от вашия живот? Може да е страх свързан с децата. Каквото е за вас. Нямаме ограничения. Не виждам вашите коментари. Мариана, моля микрофоните да си заглушите на някой. Мариана, твоя явно. А, Мариана, страх, който ми пречи да устоя граници си спрямо децата. А какво стои за този страх? Защо? Какво те плаши, когато поставиш твоите граници? Момичета, другите пишете в коментар, за да може да работиме с всички. Практиката ще я направя за всички спрямо вашите страхове, така че напишете в коментар какви са вашите страхове.
Вирджиния. Аз имам родов страх, живея с страх и напрежение в корема. Имам страх, срам, дори нормално да разговарям с познати и непознати хора. Вирджиния, това винаги когато разговаряш, т.е. какъв искаш да е резултата. В случая страхуваш се от това да разговаряш спокойно. Краси страх от провал в отглеждането на децата. Краси, това беше сигурно в дълбочината на това, което говорихме с нощи с теб. Добре, записвам всичко, за да може да... Да. Добре. Така. Вирджиния, при всяка дейност, всяко нещо правя със страх. Добре. Само покаже ограничаващи верния страх от изява, срам, страх от контактуване с хората, сякаш на увереността се предава и на децата ми. Добре, искам сега всички да вдишаме през носа и да издишаме през устата. 3 пъти. Да. Защото просто а, усещам страха и емоциите ви. Сърцето ми започна да бие доста силно. Така, добре, сега само да проверим страх, който ми пречи да отстоя границите си. Добре, Мариана, колебани, защото се страхувам от реакция. Добре, страх от реакцията на децата. Така, страх от провал в отглеждането на децата, страх от заболяване за мен и за децата. А, Краси, да, краси. При всяка дейност, всяко нещо правя с страх. Да. Деси само покаже, ограничаваш живея страх от изява. А, Мими, Петя, сега се включихте. Напишете в коментар какво искате да освободите тази вечер. Какъв страх искате да се освободите? Петя, само ти заглушава микрофончето. И след малко можем да започнем с практиката. Ако имате вода до себе си, пийте вода. Страх от провал при възпитанието на децата. Така.
Деси, да, абсолютно си права. Нашата неувереност, нашите притеснения и страхове се предават на децата. Щем, не щем, волно, неволно. Точно за това е идеята ние да работим върху себе си, защото когато ние работим със себе си, по този начин ние помагаме и на нашите деца. Добре, всички ли сте готови с своите страхове? Всички сте написали. Петя, моят страх също е от това да не се проваля при възпитанието. Добре. Мим, искаш ли да напишеш и ти нещо? Само ти не си. Добре. Добре, хайде ще започнем с практиката и ще видим как ще се развие. Добре, искам сега всички да вдишаме през носа и да издишаме през устата. Добре. Добре. Сега проговаряйте това, което аз казвам на глас. Ако не можете сега, ще си направите практиката. После смисъл, ако има няколко от вас, ако не сте на спокойно място, ако може, отидете в другата стая. А, Отменям във всички времена и пространство. От мен, от моето семейство, от моят род. Страха и срама да разговарям. Страха от провал в отглеждането на децата, на детето си. Страха от заболяване на мен и децата. Страха от реакцията на децата, когато поставям границата си. Страха от всяка дейност. Страха от изява и да се заявявам. Страха от провала при възпитанието на децата си. Дишваме през носа и издишваме през устата. Аз си разрешавам и си позволявам да бъда спокойна, да бъда уверена, да бъда щастлива, да виждам децата си здрави и щастливи, да бъда реализирана, да разговарям свободно и спокойно, да се заявявам с увереност. И за проявлението на всичко това давам време и пространство. Дишаме, издишаме. И сега искам да ми пишете в коментар как се чувствате. Добре. Спокойно.
Добре. Малко по-спокойно. Усещам леко сърцебиене и напрежение. Добре. Какво още ви идва, като аз също усещам леко сърцебиене? А, от какво друго имате нужда? Петя е удовлетворена. Чудесно. Малко по-спокойна. Имайте предвид, че когато, ето както Вирджиния каза, а, момент само да ти върна коментара. Родо страх, живее страх и напрежение в корема, имам страх, срам, дори нормално да разговарям с познати и непознати. Когато наистина е много, много дълбоко, е нормално да имаш от по-спокоен живот. Добре. Наистина е необходимо малко време, за да стане това вашата нова реалност. Добре, хайде сега проговарите отново след мен. А, Дишаме отново през носа, издишаме през устата. Аз приемам и признавам всички мои страхове, притеснения и аз приемам и признавам онази част в мен, която е спокойна, която е щастлива, която е вярваща, доверяваща се и заслужава да живее спокоен и удовлетворен живот. Аз си разрешавам и си позволявам да имам спокоен живот, да се радвам на здрави и щастливи деца, да се заявявам с спокойствие и лекота, да се чувствам удовлетворена, спокойна, реализирана, щастлива, живееща тук и сега, радваща се на живота, постигаща с лекота целите си. И на всичко това аз давам време и пространство. Сега ми кажете как се чувствате. Дишате през носа, издишате през устата. Как се чувствате сега? Равносъдна и спокойно, отпускам се, чудесно. Сякаш някакво облегчение.
Това са изцеляващи фрази, които наистина работят в много голяма дълбочина. В началото започнахме с нас, ако забелязахте, с нашето семейство, нашият род. Тоест, ние пренареждаме цялата система с помощта на тези изцеляващи фрази. Натовари се и се разплаках. Поплачи си, Миряна. А, ако все още не сте си взели душ, а, може да се изкъпете с сол и сода, да натъркате тялото с сол и сода, защото това е много изчистваща практика. Другите как се чувствате? Колко от вас всъщност успяхте да направите практиката? Напишете ми с плющ в коментар. Чувство като изпълнено всичко изборено тук и сега. Супер, Мими. С теб ни предстоят доста такива практики в програмата Щастливо дете, уверена майка. Добре. Краси, Вирджиния, Дейси, Мириана, Краси. Сега съм по-спокойна. Чудесно. Добре, момичета. Сега на здраве. Мютвайте си микрофоните, моля. Добре, момичета. Сега, искате ли да споделите още нещо от практиката като усещане? Или можем да преминем към страховете на децата и след това да ви кажа как тези от вас, които имат желание, могат да продължат в програмата, която стартирам във вторник. Щастливо дете, уверена майка. Там ще работим и с тези квантови практики в най-големия пакет Супер мама. Тоест ще работим успоредно с децата, с предизвикателства с децата и нещата, които неминуемо излизат за нас самите. За първи път ще го правя по този начин с квантовия метод. Виждате колко бързо се усеща в състоянието на тялото, в емоционалното състояние, просто проговарянето на тези фрази. А, добре, сега искам да ми напишете в коментар какъв страх искате да помогнете на детето си да... И аз благодаря, Мариана. Колко често можем да си повтаряме тези думи и практики. По принцип, краси един път достатъчно. Дава се така някакво време. Честно казвам, аз до сега, в тези 4 месеца, не съм повтаряла нито една практика. Просто се работи. Сега изчистваме едно нещо. Виждаме, нали, след известно време какво се появява. Отработваме него. Тоест, като лист по лист, ние разгръщаме или премахваме, как да кажа, нещата, които ни пречат и ни блокират, но един път по принцип е достатъчно да се правят тези практики. И то винаги идва от човека, от
групата в случая. Ето аз видяхте в момента обхванах абсолютно всички страхове, които вие споделихте, така че дори и реално да не сте написали някои от страховете, а всъщност вие да го имате, вие сте го отработили с помощта на групата. Затова и работата в група наистина е много ценна. А, Пак е индивидуално насочено, но и преработваме така много повече неща в себе си, защото реално, ако беше само един страх, ще да е чудесно. Но тъй като, ето както и Вирджиния ли беше, извинявай ако се бъркам, спомена, че има родови блокажи, не Деси беше тук с блокажите, Вирджиния, да, родострах. Тоест, когато страховете не са само наши, идват от поколенията назад, работиме и с, с рода. За това, нали, има много голяма дълбочина в тези практики. Така че краси, записа ще го има, ако го усетиш. Да, даже спомням 12 години от живота. Така че, да, по принцип не се повтарят. Продължаваме напред с нещата, които изникват. Искате ли да останем на тази тема за нашите страхове, да поговорим още, или искате да се прехвърлим на темата за децата? И тези от вас, които имат желание да се включат в програмата Щастливо дете, уверена майка, ще ви кажа как може да продължите в програмата, какви са възможностите. Имате възможност да вземете всеки един от пакетите на месечни вноски с TBI банк. Става много бързо и лесно, защото като цяло 3-стъповия коучинг модел ви дава тази увереност като майки. И за тези от вас, които имат желание да работят с квантовите практики, допълнително ускоряме процеса, като работиме върху себе си, върху нашите блокажи, върху нещата, които ни спират. И наистина процесът става уникален, защото по този начин ние помагаме на нашите деца. А, и аз винаги съм следвала, обучавала на методи, които наистина работят в голяма перспектива. Не просто нещо сега, дайте да си говорим, сега ще ви кажа 2-3 неща, тук за децата, някакви общи неща. Не. Всичко, което правиме е целенасочено, стъпка по стъпка, с конкретен план, какво всъщност ние искаме да постигнем за нашите деца, когато станат възрастни хора. Тук не е просто да си говориме за ежедневните предизвикателства, как да си ги решим, как да си улесним живота. Да, ние го правиме, но с една много голяма перспектива. Не просто тук и сега само. Това, което правим с квантовата практика, вие усетихте в момента за какво става въпрос. И наистина ефекта 3-стъпкови коучинг, модел и квантовата практика става неочаквано добра комбинация. Добре, Краси, няма проблем. Приятна вечер. Как искате да продължим срещата? За децата, искате да поговорим повече за програмата? Кажете, споделете в коментар. Койна на всички, Краси. Добре, служете ми в плюс, с плюс, кой иска да поговорим повече за програмата и как на вас конкретно може да ви бъде полезна.
Дори само тристъпковия коучинг модел, какви са вашите предизвикателства, какъв проблем искате вие да решите, за да имаме някаква конкретика, нещо, което наистина да е за вас, не просто общи неща да говорим. Да си стимулирам, поощрявам децата си да вярват в себе си, но усещам, че те не успяват да се почувстват уверени и спокойни в училищната среда. Усещам ги и виждам, че деси стимулирането и поощряването на децата да вярват в себе си не работи. Защо? Защото това идва от теб. И това, което може да се случи, е те да изгубят доверие в теб, защото а, усещат, че ти просто искаш наистина да ги успокоиш, но те нямат реално знанието, че те могат да са спокойни в училищна среда. И точно това Диди за страховете при децата ли Диди имаш предвид? И точно това Деси ние правиме с тристъпковия коучинг модел. Ние работиме за развиване на техните умения, но не с поощряване и с стимулиране, а когато можем да покажем на децата в реална ситуация тяхната увереност. Това е единственият начин мозъка да не се съпротивлява, да не се гневи, да не се отдръпва, защото ние имаме факти. И тези факти са неоспорими. И точно за това аз казвам, че тристъпкови коучинг модел работи в перспектива. Защо? Защото сега ти, показвайки на твоите деца, че са уверени, тази увереност остава за цял живот в тях. Това няма да им помогне само в училище. Да, сега ще им помогне в училище, което е изключително важно. Аз знам какво е. Имах първокласник тази година и знам през какво преминахме, през какви притеснения и така нататък, психосоматики, болки в корема и така. Така че увереността е изключително важна и всяко едно качество, върху което се фокусираме в програмата и след това вие вече сами придобивайки тази увереност, да продължите да прилагате метода сами, без моя помощ, ще ви помогне наистина да разкриете потенциала и да развиете потенциал на вашите деца, защото ние работим с факти, работиме с конкретни, а, конкретни ситуации, които помагат на детето да развива даденото умение. И тук детето приема себе си, то вижда себе си като уверено, като справящо се, като можещо, като знаещо. А, и това е най-важното. Ние не сме нужни постоянно на децата да сме до тях, за да им казваме тези неща, защото, както виждаш ти, Деси, те просто не работят. Но, Диди, за страховете при децата, да, в момента ще говоря. При възрастните работиме чрез квантовата практика. С деца това не се използва, затова ние работим с себе си и това автоматично повлиява и нашите деца. Тоест, ние пренареждаме цялата система в нашия род. Добре, Деси, радвам се, че съм ти отговорила. При децата, Диди, с страховете работиме, това е умение. Тоест, детето да бъде смело, детето да проявява смелост в дадена ситуация. Детето да може да заспива. Дай ми някакъв пример, Диди, ако искаш. Да може, примерно, да заспива само в стаята си, да може да заспива на угасена лампа. Въобще, когато започваме работа по дадено умение, лека вечер, Вирджиния, ние виждаме къде детето е успешно. Знам, че много от вас виждат цялостната картина, като детето ми се страхува или както Деси казва, детето ми е неуверено в училищна среда. Но ако тръгнем
обсъждаме конкретно ситуацията, аз съм сигурна, че ще намеря увереност дори в тази плашеща ситуация. Дори отиването на училище, това е проява на увереност, това е проява на смелост и това е много важно ние да казваме на нашите деца. Какво правят правилно. И точно за това работата в програмата е фокусирана върху вашите конкретни неща и стъпка по стъпка, всяка седмица, когато се срещаме, ние работим по вашите конкретни ситуации, за да мога аз да ви дам обратна връзка, а, да мога да ви науча как вие да виждате зад поведението, вие да виждате между нещата, които за вас са като цялостна картина. Детето се страхува, детето е неуверено. Не. Със сигурност детето проявява всичките качества и смелостта, и увереността, и всяко едно качество, което му е необходимо на детето, то е вече в него. Въпросът е ние да можем да го видим. Защото ние, виждайки това качество, ние можем да го покажем на детето. И оттам детето възприема себе си като смело, като уверено, като там каквото в момента е необходимо да види себе си, че е. Защото тогава се създават тези вече невронни връзки в мозъка. Мими споделя, моделът е уникален, практикувам го съвсем скоро и вече има реални резултати. Да, Мими е в програмата за специални игри, а, стратегически игри и с Мими продължаваме и в следващата програма във вторник. Тя се включи заради квантовите практики. Така че, да, моделът е уникален и работи в много голяма дълбочина, защото ние виждаме децата ни по съвсем различен начин. А, Вие всички, нали, имате своите притеснения относно тях. Виждате ги като страхливи, неуверени, да кажем, понякога и невъзпитани, груби или там, както и натливи. Но истината е, че когато започнем работа заедно, вие преоткривате вашето дете. Вие започвате да го виждате по начин, по който до сега не сте успявали. И точно това е тънкият елемент на промяната. Да можем да започнем да виждаме нещата по друг начин. Защото всичко друго идва от начина, по който нас са ни възпитали, с това да ни показват грешките, с това да се опитват да ни, как да кажа, лишават, наказват. Нали, ето както дори с най-добри намерения, както Дейси казва, стимулирам и поощрявам. Това не работи. Тук вече децата и някои родители, но защо? Защо това вече не работи, което е работило при нас? Защо децата не се поддават на старите методи на възпитание? Защото децата вече имат нужда от нещо съвсем различно. Така. Диди пише, дъщеря ми е на 5 години и е страх от всичко, но тези страхове ги проявява при мен. Като е с друг, се държи по-различно. Не знам дали не се притеснява да проявява страховете си пред други или само пред мен се прави на толкова страхлива. Единият вариант, Диди, има ли, първо да те питам, има ли тя ли е единственото дете в семейството? Единият вариант е тя да има нужда от свързване и когато има някакви страхове, да е видяла, че това е начинът тя да ти привлече вниманието. Другото е, което ти сама споделяш, наистина може пред теб, децата, когато са с майка, мама, това е сигурното пространство. Добре, значи, може би е това, че тя се чувства най-сигурна с теб и може да прояви себе си. Дейси, моята е на 2, винаги е страх при всеки от всичко, но проявява и смелост. Чудесно, Дейси, щом виждаш тази смелост, е добре да я показваш, за да може детето да види себе си като смело. Имах една много така усърдна майка, с която работехме в април. Мисля, че тогава беше предишната програма Щастливо дете, уверена майка.
тя помогна на дъщеря си точно за 3 дни да спре да се страхува от тъмното. Детето изпадаше в истерия, когато угасне стълбищното осветление. Дори и майката да я държи за ръка. Просто наистина метода е уникален, когато имаме фокус, знаеме какво точно да правиме, какви са ни конкретните стъпки, резултатите могат да бъдат наистина светкавични. Както казах, когато работиме и с нашите страхове допълнително, тогава наистина е много по-лесно и за нашите деца. А, Диди, отговорих ли на въпроса ти? Добре. Свързването е нуждата от... Свързването е нуждата от това ти да си около нея, да си говорите, повече внимание. Но истината е, че колкото и внимание да обръщаме на децата, то никога не е достатъчно. Точно за това и преподаваме и стратегическите игри, защото с 30 минути на седмица ние наистина осигуряваме тази доза свързаност, която по никакъв друг начин не можем да си осигурим в ежедневието. Но и тук са необходими граници. Не знам дали ти ще си определиш сама за себе си. Имаш ли граници? Можеш ли да ги устояваш? Защото истината е, че детето може да изисква прекалено много и пак казвам, то никога няма да е достатъчно, но тук е момента, всички ситуации, които са предизвикателни за децата, са техните, как да кажа, чудесни моменти да изграждат умения. Да и си пише, лошото е, че аз съм много страхлива, трудно бих я направила смела. Да, Деси, точно за това и работим с себе си, с нашите страхове, за да може да е много по-лесно за децата. Това не означава, че нали, хоп, всички умения са в тях. Те са в тях, но ние им помагаме да ги развиват. Точно за това аз казвам, че ние им помагаме да развият потенциала си. Защото няма дете, което да няма дадено умение. Всички деца, без изключение, имат уменията си, но при някои са по-изявени, при други не са толкова. И детето само си показва какво има нужда в момента. М, така че наистина всичко е един процес, но става много по-лесно, когато ние сме отработили много неща с нас самите. Точно за това и аз започнах да практикувам а, квантовия, а, квантовия модел. Диди, отговорих ли ти на въпроса? Чувствам се виновна, когато трябва. Мгм. Да. И така, тя беше на 5. Добре. Когато поставиш своята граница, каква е реакция на детето? М. И когато се разреве, ти се чувстваш виновна. М.
и следователно, предполагам и разрешаваш това, което иска. А и моето, но знам, че съм права и ще е по-възпитателно да си отстоя границите. Някаква оговорка. Да, да си за всеки е различно. И е хубаво, че при теб е лесно, защото да, това с оговорката и ми е права, че е като манипулация. Нали? Аз ще направя това, ако ти направиш онова. А, и ако нали, правиме нещата по този начин, всъщност ние учим децата ни как да бъдат манипулирани. И аз много говоря с големият ми син на тази тема и нали, вече възрастта му позволява, разбира се, но и когато беше много малък, защото нали, дай ми бабо да те цункам, примерно, или там нещо такова, аз ще ти дам еди какво си, нали. И това си е манипулация. Децата трябва да правят това, което идва отвътре. Тоест, когато трябва да направят нещо, а, трябва да идва от вътрешната им мотивация, а не защото ще получат това или онова, някаква награда. А, и това всъщност не ги учи на това, което ние искаме да ги научим. Защото поставяйки така границите си с уговорки, а, не им помага в това да правят избор идващ от тях, от тяхното желание, от това, че на тях им харесва. Защото е много важно да ги научим дай да казват не, това не ми харесва. И когато работиме с тристъпковия коучинг модел, ние се учим да създаваме ситуация на печеля-печелиш. И дори Диди, тя да плаче, тази ситуация е печеливша за нея, защото детето има нужда да усвои умение. Било то да чака, а, било то каквото и да е. Тези ситуации, Диди, са чудесни за дъщеря ти да може да изгради това умение. И ти, разрешавайки нещо или с оговорки, просто не й даваш тази възможност да го направи. Да, знам, че е трудно, ето защото при тебе излиза вината. Е точно за това работиме и с нас самите, за да изчистваме нещата, които ни пречат. Защото истината е, че децата се нуждаят от граници. Това ги кара да се чувстват спокойни, това ги кара да се чувстват, да се доверяват, да знаят, че те нямат тази огромна отговорност да взимат решения. Да, няма да ви го кажа в прав текст, но точно за това има и тревожни деца, когато липсват границите. Дейси казва и реве и се тръжка сравнително малко и много лесно минава ситуации, само с обяснение не винаги има рев или тръжка, но дори Кима казва да съгласява се с мен или след това тя им повтаря думите, когато друг е в нейната ситуация. Да, Деси, защото ти вътрешно си уверена в това, в твоите граници и е много по-лесно за детето да ги приеме. Когато ти имаш вътрешното усещане. И аз много пъти в наши срещи, не знам дали сте присъствали, но със сигурност сте срещали хора през живота си, които просто ви вдъхват респект. Те не е нужно да говорят. Когато застанете или видите даден човек, вие имате, той излучва уважение, смисъл, вдъхва ви такова усещане, че вие сте респектирани от този човек и не е нужно въобще да говори. Точно за това ние работим с нас, с нашето вътрешно състояние. Защото, както казва Деси, не ни пречи да се заявява. Не ни пречи, че извинявам, момиченце, мисля, че имаше Деси.
Не разбрах. М, Не й пречи да се заяви, защото тя има вътрешната увереност, не се страхува. А, как ще реагира детето, дали ще плаче? Ми добре, ще поплаче, ще помрънка, ще недоволства. Хубаво. Нали? Нормално е децата да имат своите емоции. А, така че, наистина всичко идва от нас. Ако ние сме уверени, ако ние сме спокойни, ако ние имаме тази вътрешна сигурност, да. И най-важното, когато поставяме граници, ние не си таралянкаме просто нещо, а зад нашите граници стои една по-голяма перспектива. Да кажем, да научите детето да чака, да научите детето да се заявява, защото ние, заявявайки себе си, ние моделираме някакво поведение пред децата, което те автоматично взимат за свое. Знаете, че децата копират абсолютно всичко. И когато ние можем да кажем, това не ми харесва, трябва да има друг начин да се случи това и това. Ам, Валидирайки чувствата на децата, много от вас поделят как вашите деца ви валидират и успяват да прилагат модела с вас. Това е защото той идва от вас. То ви вижда, детето ви вижда какво говорите, какво правите. И затова, нали, се казва, не възпитавай детето си, възпитавай себе си. И точно за това вече така а, А, огромна радост и вълнение. Съм щастлива, удовлетворена, че можем да се фокусираме върху, както върху нас, така и върху децата с по-голяма лекота, да вървим напред, да се чувстваме наистина уверени, защото увереността идва от това ние да знаем какво, защо правим, как да го направим. Защото истината е, че никой не ни учи как да бъдем родители. И в момента има толкова много информация за родителството, че човек се чуди кое как да приложи. Точно за това аз обожавам модела, който преподавам, защото е само 3 стъпки всяка една ситуация. Аз не се притеснявам, когато някоя майка дойде с казус или ми каже нещо, как ще отговоря. Аз имам модел, който следвам, защото той се базира на чисто човешките потребности и нужди. Всяко едно човешко същество има нужда от свързване, има нужда да бъде чуто, видяно, разбрано, има нужда от това да виждаме какво стои зад поведението, да можем да видим истинската същност на детето, а не да виждаме инатливо, невъзпитано, грубо, страхливо, неуверено дете и да можем да му помагаме да развива потенциала си. Ам, Диди, създаваш правила. А, Създаваш правила. Когато поставяме граници, ние не манипулираме децата, създаваме правила. И много е важно, ако смяташ, че тя не е способна да пребере там 2 кашона с играчки, какво е окей с теб да има? В смисъл да има тя като играчки извадени. Вкъщи аз съм извадила много малко играчки. Имам един гардероб пълен с играчки, между другото. Просто не ми остава време даже да разчистя неща, които ми вземат твърде много място. Буквално малкия си играе с 2-3 неща. Другото няма нужда да бъде изваждано всичко. Първо, че им омръзва. Второ, че ако на нея е проблем да, да събира играчки, тук за мен също е нужда от власт. Децата се опитват да проявяват да посрещат тази своя нужда в ситуации, в които ние насила не можем да ги накараме да направят нещо. И това е истината. И ако смяташ, че тя в момента не може да си събира там 2 кашона, не знам, ти кажи, нали, колко са играчките, просто виж къде тя ще е успешна.
Може би твърде много играчки идват твърде много. Може би ако ти, но може би не искаш да й помагаш. Когато аз учех големият ми син да си събира играчките, аз играехме по този начин. Хвърляхме играчките в кош и се забавлявахме така. Малкият ми син, той е голям прибирник, няма нужда да го уча, защото той просто копира всичко. Днес отказа да помогне на брат му да се съберат играчките, но това е някакво изключение. Но винаги виждаме къде децата са успешни, защото в момента твоето очакване може да е нереалистично спрямо това, нейните умения да си прибира играчките. И, и тук детето знае, че ще се размине с прибирането на играчки, мама ще ги прибере в един момент. Или, примерно, мама ще се развика и аз тогава ще трябва да ги прибера. Или чак тогава. Децата много добре знаят при кой какво може да мине. И знаят какви стратегии. Аз винаги казвам, децата има стратегии за всичко. Било то за съня си, било то за храненето, било то за дребни ситуации, като прибиране на играчки. Те си имат стратегии, видели са какво работи и си ги използват. И затова ние виждаме къде те са успешни и започваме да работим от точката им на успех, а не от това, че тя не може да си пребере. Диди, кажи колко играчки. Аз говоря за два кашона, може да са много по-малко, няма значение. Редуцираш играчите до толкова, доколкото тя ще може да се справи. Тук може да се измислят различни правила. Първо започваме, те са дребни неща. Може да ги ограничиш. Вижте, момичета, тук няма правилно и грешно. Тук работиме с нещата, които са важни за нас. За мен може да не ме бъркат тези неща, но за Диди, те може много да те дразнят. Определено с годините и с появата на второто ми дете, приоритетите ми за подреденост много се разминават от това, когато родих първия си син. Тогава не може да се познае, че имам дете вкъщи. Сега въобще не ме интересуват играчки, къде какво има. Просто моят фокус и моите приоритети са съвсем различни на този етап. Така че всяка една от вас определя кое е важно. Седнете си, запишете на един лист. Какво аз искам, Диди, какво ти искаш да виждаш в твоя дом? И какво не искаш да виждаш в твоя дом? Тук детето не ти определя какви играчки ще има, къде ще има, колко ще има. Ти си тази, която задаваш границите. Тогава редуцираш, ако щеш да кажем, изваждаш едно лего, с него ще играеш. Покажи ми как можеш да си събираш играчките. Тук ти определяш правилата, не ги определя детето. Точно за това говорим, за тази увереност, за това, че ако й оставиш една играчка, какво ще стане? На теб не ти харесва да виждаш разпилени играчки навсякъде, маси, дивани на пода. И това е твоя отговорност ти да намалиш играчките. До толкова, доколкото ти ще се чувстваш комфортно. Буквално, когато а, работех с големият ми син, защото за мен пространството е много важно. И пространство, и вътрешно, и външно, всякакво. Така че, да кажем, за мен 5 играчки на пода бяха максимум. Нямах проблем с това. Така че, наистина, да, граници, Диди, къде си съгласна, даже къде си съгласна ти, тя да играе. Когато прекрачи границата, местиш нещата към в, да кажем, на дивана или само на масата или само някакво пространство на пода, не на целия под.
Ето Краси има правило, като приключи с една играчка, тя се прибира и тогава се играе с друга. И аз опитах с това правило, нещо не ми се получи. Така че вижте какво работи за вас. Къде искате и ви е важно, защото явно на мен това не ми е било важно. Като се свърши с една играчка, да се пребере и след това да се извади друга. За мен 5 играчки на пода не ми създаваха хаос, да кажем. Не ми създаваха да ми е разхвърляно. Но повече вече започва да ми идва повече. И аз си знаех, това е моята граница. Така че, пак казвам, точно за това правило за мен не работеше, защото просто не беше моето. И пак ви казвам, няма грешно, няма правилно. Тук всичко идва от нас. От това какво искате вие. Не какво искам аз, не какво Деси прави вкъщи, не какво Краси прави, не какво Диди прави. Всяка една от вас си е своя индивидуалност. Всяка една от вас има неща, които не са и важни, приоритетни, харесват, не харесват. Всеки си е със своята идентичност. И тук е момента ние да си дадем сметка какво искаме да виждаме в нашето ежедневие. Какви са стъпките, които можем да предприемем. Точно до това е, когато искаме наистина бързи резултати, е да работиме с някой. А, Надя, какво правим, когато не се спазва правилата, за да не се въртим в кръга на наказанията и заплахите на днесното ми дете? За втори път си игра с часовника ми и го намерих хвърлен по земята, въпреки че преди 2 дни имахме същата ситуация. Обясни какво да е естественото последствие, за да не е наказание и заплахи. Наде, къде ти стои часовника, че твоето дете го е взело отново. Слагаш го на място, където детето не може да го вземе. Тук аз бих го валидирала. Много ти е интересен часовника ми. Не си успяла а, да се държиш да не си играеш с него. И твоя отговорността ти да му намериш място, напред да го сложиш и детето да няма достъп до него. Да, Наде. На място, където могат да го докопат. Точно. Следващия път го сложи на място, където... А, тук е много важно, Наде, говорим, да, децата разбират, много добре знаят, но да кажем, а, не е развито достатъчно умението за това първо да попитат. Второ, на търпение. Трето, да се спрат на самоконтрол. Самоконтрол е една огромна тема и ние го правиме, изграждаме го самоконтрол точно с помощта на тристъпковия коучинг модел. Защото нали, никой не иска да ходи постоянно и да контролира децата си. Това е изморително, изтощително. Близнаците си да играят. А, Те не го правят с лошо намерение, просто им е интересен часовникът. И вече наша отговорността да видим къде, какво можем да направим. И аз ще ви споделя една ситуация. Да. А, за това какво правим, когато видим, че детето не се справя с нашата граница. Когато синът ми беше на 4,5 някъде, бяхме в ресторант и аз исках той да седне да обядваме. Трябваше през деня и уговорката ни преди влизането в ресторанта беше сядаш на стола до мен. И през цялото време си на стола до мен, ядем и си тръгваме. Обаче, за него беше трудно в този момент да стои на стола и това, което исках от него, не беше просто така. Тогава имаше конфликт с едно дете, просто както си играха, изведнъж моето дете тогава се случеше да го удря. И тази граница, това беше много важно за мен. В тази ситуация той не го удари, но те започнаха да се гонят. Знам, че в един момент играта ще загрубее. И тогава видях, че той няма да седне на стола.
Помолих яденето да ми го сложат за вкъщи, взех яденето и ревящо дете, и с ревящо дете си тръгнахме от ресторанта. Когато си тръгнахме от ресторанта, аз нито съм го наказвала, нито съм го обвинявала, нито съм се карала. Единствените ми думи, които бяха в момента, не си готова да стоиш на стола до мен. И ние си тръгваме вкъщи. Ще опитаме следващия път. Това беше един единствен път, в който аз си тръгнах от ресторанта с ревящо дете. Повече не ми се е налагало. Когато децата, ние не оставяме децата да се провалят. Когато виждаме, че за тях нещо е трудно, ние им помагаме да изградят самоконтрола в случая. Не ги обвиняваме, не ги караме да се чувстват лоши, защото те точно в този момент не могат да се справят. Не могат да седнат на дъто си на стола в случая. Така че за това фокус върху изграждане на умения. Тогава аз работех с изграждане на самоконтрол. За това какво да направи, когато това дете започна да прекрачва граници. Защото това дете с други деца не е имал проблеми. С това дете може да се... Да, това ми беше така. А, Предизвикателство, това е било единствено дете, но просто това дете много прекрачваше границите и той не знаеше по друг начин. Той му казваше, спри се, не искам да играеш повече, но това дете се навираш в него и той а, незнание какво да направи повече, се налагаше да го удря, за да го спре. Така че работа, фокус върху уменията на децата. Това по повод, когато децата не се справят с границите им. Някакви въпроси имате ли? Някой от вас има ли желание да се включи в програмата Щастливо дете, уверена майка? А, Аз ще пусна тук линк за Капаро. И ако някой от вас иска да се включи, утре ще се чуем допълнително за кой пакет сте си избрали и възможност да го вземете на разсрочено плащане. А, Наистина това е програма, която инвестирате всъщност тази сума, вие инвестирате в бъдещето на вашето дете. И както Мими каза, защо не се включих още април в програмата. Всяко нещо си идва в подходящия момент, но истината е, че много пъти ние отлагаме поради една или друга причина и като цяло нашият мозък обича да отлага, защото колкото и некомфортна да ни е дадена ситуация, това ни е познато, свикнали сме с него, знаем как да се справяме по един или друг начин. Така че мозъка може да каже, сега нямам време, сега нямам пари. Но истината е, че когато това ни е приоритет, намираме и време, и средства. Този тристъпков коучинг модел е наистина, поне на този етап, не познавам друг метод да работи толкова бързо с деца. Даже една от майките в програмата, която тече в момента с стратегическите игри, иска да се обучи на метода. Защото наистина е уникален, работи в много голяма дълбочина и перспектива за щастието, удовлетворението, развитието на нашите деца. Добре, момичета, ако нямате въпроси, нямате какво друго да споделите, можем да приключим за тази вечер.
Да, напишете ми в коментар как беше за вас днешната ни среща. Добре, Надя. No creo que con eso, con eso, pues, Благодаря. Добре, момичета. Приключваме за тази вечер. Пийте повече вода тези дни. Ако не сте се изкъпали, направете го с сол и сода, както казах. И до нови срещи. Тези от вас, които искат да се включат в програмата, може да ми пишете. Утре ще се чуем, вторник започваме. И наистина смятам, че ще направим една уникална комбинация с трисъдковия коучинг модел и квантовата практика. Добре, Деси. Спокойна нощ на всички и до нови срещи.